Победа и загуба за баскетболистите на Берое през уикенда. Зелено-белите се наложиха с 72 на 66 над отбора на Ямбол в контролна среща, изиграна в зала Диана. Проверката бе четвърта за възпитаниците на Любоминчев от началото на подготовката. Късно с нощи старозагорският тим гостува на Скопие за поредна контролна среща. Носителите на Суперкупата на България отстъпиха с 71 на 78 на съперниците си. Най-резултатни за Берое бяха Александър Янев и Алекс Дейвис по 14 точки. Още 12 добави и капитанът на Берое Тихомир Желев. На 3 октомври беройци ще изиграят и първия си официален матч от втори кръг на квалификациите в FIBA Еврокъп.